Така, здравейте хора в новия канал Prokotka Games BG. Ето го и първият клип в геймплей. Ще играем обикновен матч, защото турнир отпаднах от няколко пъти поредния игра, турнир отпадам. Кариера с Димитов, все пак имам. Нека започваме. О, добро изпълнение, тук определено на нашия. Ще изиграем само една игра, но това е приятелски матч. Трябва да събираме пари за турнири. Ако печелим и приятелските матчове, също печелим пари, така че няма проблеми. Ще печелим, ако трябва и приятелски матчове. Този приятелски матч е много важен. Ще ни навлече цели 10 000, ако го спечелим. Този сервис мисля, че е ясен кой ще го спечели. 40-30. Да, както ви казах, повече е сигурно. Между другото, абонирайте се за канала на DubboyBG. Той си има много хубави клипове. О, тук се прегах. На Крис БГ и на Андон Миленков. Те имат много хубави канали. О, това изпълнение само. Поредица ще се казва... Не знам как ще се казва. Нека се казва... Нека станем тенисисти. Или не. О, грешка тук. Димитов кариер. Епизод 1. И да. 15-30. Абонирайте си за Крис БГ и за Васил Шарп и за моя стар канал Прокотка, между другото. Там има пък влогове, които може да ви забавляват. Браво. И тук това е ясно вече кой ще го спечели. Освен ако да... Не е ясно. Не беше ясно пак. О, не. 15 гледам. Значи се резултат, значи трябва да биеме... О, не, каква грешки? Точка за нас. Прощам. 30-15. Много драма. Да, и ето, тя е, че е ясно. 40-15. Държа сега, ако го направим един ейс. О, не. 40-30. Вече не е много сигурно. Да, ето, и си навличаме 10 000, както видяхте. За много малко го видяхте, така че не се гледаме към телевизора. Сега нека да играем срещу мен, що е много добър. Нека да играем този път 3 пъти на синия терен. Той е хубав. Според мен червения е най-така... Фолт, грешка. Да. Между другото, този канал няма да го съобщавам в Прокотка 28. Да ви колко ще се развие. И пък няма да казвам на хората, че съм си създал канал на приятелите. Само на DubboyBG съм казал. Това въобще, че никой няма да каже. 40-30. Ришко! О, не. Ришко, ти си виновен. Advantage server. Браво! Deuce. Fault. Абонирайте се също така за Андон Миленков. Advantage receiver. И подписайте се, абонирайте направо.
и за Георги Миленков, но той не знам дали ще има. Deuce. Пак са го новите. Advantage. Receiver. Победа този, как да го нарича, този сервис. И то за нас. И да. 15. Love. Ого. 30. Love. Победим ли? Нека победим. По-добре ще бъде. И така да е толкова. Love. Да, това ще бъде сигурно. Поне това ще бъде сигурно. О, не. 40. 15. Това не е много добре. О, победа. И да, хора, това ще бъде от този епизод. Ако ви е харесал, палец нагоре и чакайте, от има някаква реклама. Ако ви е харесал, палец нагоре и чао, чао.